Искам да им помогнеш, не мога повече да бъда началник цех. Директора няма да се съгласи. Ма няма за кога да чакам, годините си вървят. Кола искам да купя на децата, а все още без пари не ги раздават. А така на машината ще изкарвам повече, най-малко 20-30 лева. Ами съзнанието? Абе за съзнание ти на мен не ми говори. Аз от 9 насам работя в този завод. Когато ти още пасеш овцете на село. И 30 години съм мърдал от тук. А когато исках да го затварят за лоша продукция, аз тук съм усъмвал. Не се смей, съзнание имам аз колкото щеш. Пари ми трябват. Добре, де, кого да поставим на твое място? Спиро. Спиро? Спиро. Егоист е и ясна впада малко. Очертал с бяла боя пред блока място за москвича си, като че ли улицата е на баща му. Ама тък му за това него. Тори го да отговаря на 250 души, виж как ще води ума в главата. Ами как да го доставим, като не е партиен член? Ами ще го поканим да стане. Няма да му казваме за какво го каним. Ако трябва и гарант ще му стана. И после туп партийно поръчение. Къде ще ходите, няма се съгласи. Сега няма да стане, Байдимо. Ами тогава по друга линия. По профсъюзна. Вземи го по профсъюзна линия. И айде лашка. Ще помислим. Трябва да поговоря с директора. Ама даже да се съгласи, жените ще протестират. Много те обичат, Байдимо. Обичат ме те, обичат, ама семейството преди всичко.